Продължава предаването на брега на телевизия Черно море. До края ще ви среща с художника Стефан Стефанов, отличен на третото издание на ежегодната колективна изложба на варненските художници, преминала под наслова "Непрекъснатите градове" и отличен с наградата за млад художник. Това ще се случи в рубриката "Нарисувай ми". Тази година се състоя третото издание на колективната изложба на варненски художници, организирана от Сдружение на художниците Варна и регионалното представителство на Съюза на българските художници. Домакин бе галерия Графит, а журито, маститото жури с председател Стоимен Стоилов, нашия професор във Виена, успя да отсее най-доброто от варненските художници и да си направи своето отличие. Приятно ми, че малко по-късно успях да разговарям с един от носителите на наградата за млад художник, Стефан Стефанов. Той е до мен. Третото издание носеше интересното заглавие "Непрекъснати градове". Затова аз няма да питам непрекъснато Стефан, аз ще го попитам как прие това отличие от ръцете на професор Стоимен Стоилов и какво е за него тази сборна изложба, в която участват всички варненски художници или почти всички. Това трето издание на "Непрекъснатите градове", нека да направя една малка вметка, е с благодарение с участието и т.е. идеята на куратора Дон Радончева. Естествено, вече споменахте, че въпросният домакин галерия Графит. Това е една много сборна и приятна изложба на въпросните художници, които работят, живеят във Варна, в региона, като наистина журито, вярвам, че според думите на журито, както и те самите се изразиха, че са направили едно много голямо отсяване на всичките тези картини, които са присъствали. За моя много голяма изненада дадоха ми, след това взех въпросната награда за млад автор, като честно казано, преди това има една селекция на отхвърлен, селекция на преминали, тези, които участват. И така, просто един ден. Имаше много голяма конкуренция, много млади автори. С какво смяташ, че успя да ги прибориш? Трудно ми е да кажа, защото, честно казвам, всичките, които участваха там, са много сериозни автори, много амбициозни автори, с много силни платна се представиха, с силни скулптури, с силни графики. И това, което беше предоставено на журито, това, което е отсято, това, което участва в момента, е много наистина на високо ниво, висока класа. Но вярвам, че тази картина, с която участвам, тя е само една, успява по някакъв начин да влее част от енергията ми и да докосне журито. Съответно се надявам да успея по този начин да докосна и зрителите, тези, които отиват и стават съпричастни към цялата изложба, към платното, защото, знаете ли, част от моята философия е следната, че една картина има завършеност тогава, когато се получи един много приятен триъгълник между авторът, платното, което има собствен живот, и зрителят, този, който завършва този триъгълник. Това е една голяма любов, един голям любовен триъгълник. Как успява един Стефан да се срасва с платното и защо избра платното за израз на своите въжделения, на своята философия, на своите натрупани впечатления? Как се става художник? Художник не се става. То е факт, който просто ти е пуснат някъде отгоре. Може би закодирано като генетика, геном или пък е някакво докосване от някоя по-висша сила. Нямам точно представа, нито все още отговор за което, но със сигурност знам, че това е един много сериозен професионален път, по който аз вървя. И това е място, говоря в сферата на живописта и на изкуството като цяло, където аз лично се чувствам много приятно, много прекрасно. Това са моите води, моята среда. И смело мога да кажа, че вече плувам много умело в тази среда. Защо платното? Защото това е най-доброто изразно средство за мен лично, където умея да се разхождам, където умея да пътувам, където умея да изказвам част от мислите си. Да, но и листа е бял. И по него може да се разходите с думи. Вярно е. Мога, но моята сила е платното, четката, моливът, белия лист. Затова не мога да кажа, че само се ограничавам с бялото платно.
Напротив, непрекъснато правя експерименти и непрекъснато се движа между листа, между картона, между амбалажната хартия, между новите експерименти, които така или иначе много от младите и по-зрелите автори, разбира се, правят, което е съвсем нормално, защото това е част от пътеката, която се открива новото звено на изкуството, което тепърва се надявам да бъде открито. Стефане, за да не бъдем голословни, нека да покажем част от магията на твоята картини, където има рисунки, живопис, графика, всичко, което си успял да сътвориш. Позволяваш, нали? С огромно удоволствие, благодаря. Вижте, уважаеми телевизионни зрители, точно това, което ни е подготвил Стефан Стефанов, за да продължи разговора си с него, върху това, което вие ще видите. След видяното започва моя водопад от въпроси. Къде е роден Стефан? Аз съм родом от град Разград. Това е един много по-малък град в сравнение с град Варна, но моето образование продължи в град Велико Търново. Всъщност там изкарах много голяма съществена част от годините си, в които съзрях и като млад, много по-млад автор. Тоест, първа моят професионален път започна от там. Не може да се каже, че това е началото на моето развитие. Напротив, както казах малко по-рано в нашия разговор, то започва в някакъв много по-далечен начален стадий в човека и в този, който може да бъде артист, навярно. Артист става много по-късно. Като честно казвам, на един много интересен случай си спомням, защото често ми задават въпроса: помниш ли първата си рисунка? Да, помня първата си рисунка. Това е в една много крехка детска възраст, където успях много умело да оцветя една маса за хранене в хола, т.е. в кухнята, в където живеехме тогава, където се хранихме, от обратната страна на плота. Това се запечатва в съзнанието ми. Разбира се, не помня точно какво съм драскал като едно дете, но първите емоции и вълнения останаха оттам. След което всеки един предмет в училище ми беше малко по-малко скучен в сравнение с това, което можеше да се направи върху белия лист. Бавно и сигурно е зрела идеята, че трябва да рисуваш, че трябва да станеш художник. Така ли да разбирам?
И да, и не. Бавно и сигурно, защото е факт, но назряване не знам, защото пък от друга страна тази идея е тази, която ме дърпа. Не мога да кажа, че аз се гоня като мечта, гоня в момента, но в по-ранните етапи от развитието на живота на всеки един от нас все още сме достатъчно неосъзнати, не сме много наясно какво точно ще правим. Как осъзна, че трябва Варна да избереш за своя житейска и творческа база? Да, това е може би едно решение, което взех докато бях студент в Велико Търново и имаше някакво интуитивно отношение от моя страна към въпросния град. Не мога да кажа точно кое е, дали защото е заради морето или дали заради хората, защото аз даже не ги познавах хората си още. Но определено, за разлика от повечето ми колеги, които избраха, например, София като столица на България, аз избрах да дойда, да живея, да се развивам в морската ни столица. Може би има леко нещо хемингуейско в цялата... Не вярно да съжаляваш за този избор? Не е малко. Напротив, ако беше факт и наистина съжалявах, със сигурност щях да съм направил различен завой в живота си и съответно да съм вече някъде другаде. Напротив, аз искам да съм тук, желая да съм тук, развивам се добре, чувствам се спокоен и много голяма част от идеите ми се раждат тук. Но може би по-същинските се раждат тогава, когато пък пътувам. Това не е моя мисъл, това е нещо, което съм го разбрал за себе си. Много млади художници участват в сборни изложби и някои от тях се осмеляват да подредат в първа самостоятелна изложба. В тази посока какво споделя Стефан? Да, тези общи изложби, първо, в които участват всичките, не само младите автори, и зрелите, са един много приятен сборен пункт, в който всички ние, участниците, премерваме сили, показваме възможностите си. Може би се образува нещо като салон, а защо не самия салон, както е било по времето на импресионистите. И това е факт, в който виждаш на един голяма площ, на един голям конферанс. Виждаш къде си ти, какво можеш, до къде си стигнал. Образно казано, сферата си е часовникът. Докато в една самостоятелна изложба отговорността е вече по-различна. Тоест там имаш възможността да представиш себе си, единствено само себе си. Оставаш сам със себе си, сам с платната си и, разбира се, достатъчно се разголваш пред публиката. Това толкова ли е страшно за Стефан? Не бих казал, че е страшно, защото... Колко изложби има зад гърба си тогава? Не бих казал, че мога да се похваля с огромен брой изложби, но определено не се броят и на едната ми ръка. Тоест, във времето, в което съм започнал участие много сериозно по въпросните такива изложби, трудно ми е да ги преброя вече. Много повече от 10 и 20 са. Много от художниците са нетърпеливи да покажат своето изкуство и навън. В чуждестранните галерии, където и цените са по-високи и по-добри меценати има на изкуствата. Това изкушавало ли, Стефан? Това е част от идеята от развитието на всеки един автор, независимо дали се занимава с изобразително изкуство или въобще в сферата на изкуството. Да, защото има една по-голяма публика. Тоест, като всеки един автор, всеки един от тези автори, участвайки извън границите и пределите в градът и в държавата, в която живее, се развива, той показва нещо повече от себе си пред много по-огромна публика. Тогава вече има много по-сериозна оценка за себе си. Тогава се сблъска с много по-големи предизвикателства. И наистина мога да си призная, че тази идея ме изкушава много сериозно. Под капак казано, определено в момента правя едни подобни проучвания и съм в едни подобни взаимоотношения, преговорни с въпросни галерии, които за сега ще премълча от леко. Означава ли, че едно стягане на багажа е сравнено с напускане на България? Много млади творци предпочитат да реализират себе си зад границите на България. Не, в моя случай не е така. Аз ще отида, ще покажа, ще се преборя. Надявам се и да победя. Ще прибавя още меценати към моето изкуство. Надявам се още потенциални клиенти, разбира се, защото това не е маловажен въпрос. Но моето място е тук в България. Чувствам се прекрасно в този град. И ако аз го направя, това ще бъде като едно отрязване на моите корени.
а те са тези, които ми дават силата, за да се развивам. Позволи ми такъв въпрос. Кое зарежда повече, Стефан? Природата с нейните неизмерими измерения, само как го казвам, или човешките взаимоотношения, в които потъваш между приливи и отливи от чувства, страсти, огорчения и какво ли не? Поздравявам ви за въпроса, защото той е определено много важен. Природата е тази сила, която всички ние, осъзнато или не, усещаме магнетизма и силата и на практика се зареждаме. Всеки един от нас е творец. Независимо дали се изразява по някакъв начин, пак казвам, върху платно, лист, с музика. Но ако ние не слушаме тази природа, нашата природа, тази, която около нас обграждащата ни среда, това означава, че няма да имаме възможността да растем емоционално. Но от друга страна, взаимоотношенията с хората са с не по-малка сила. Аз съм, смело мога да кажа, пътешественик между природата като физическо явление, като емоция, която зарежда, която ми дава много повече, отколкото аз на нея. И това, което се случва като комуникация между хората, моите събеседници, които вече там също ми дават нас. От моя страна позволявам да се дада също не малко, защото за да можеш да рисуваш, трябва да имаш силата, смелостта да имаш идея, която да е озряла, такава, която да можеш да представиш и да имаш силата да се съблечеш, не физически, разбира се, пред тази публика да покажеш много повече от душата си, от силата си, от творчеството си. Това е много голямо сериозно изпитание, което не всеки може да понесе върху гърба си. Финално изпитание. Имаш една минутка. В нея може да синтезираш това, което искаш да споделиш пред телевизионните зрители, или твой внезапен въпрос към мен. Избери. Добре, тогава ще разкажа нещо много любопитно, ще си позволя да бъде така. Моето лично усещане между този триъгълник, който малко по-горе споменах в нашия разговор, между авторът, между живописта в моя конкретен случай и зрителят, който затваря този триъгълник, този непрекъснат процес на енергия, която тече. Всъщност истината е, че в изобразителното изкуство и в живописта, в моя конкретен случай, подчертавам отново, много голяма сила и водеща роля има живописта. Тя е една много сериозна, силна, мощна, капризна любовница, която много често си позволява да прави това, което тя иска. И както бях писал скоро на едно място, въпросната живопис, много често аз съм се отказвал от нея, защото сме се карали, но тя никога не се е отказвала от мен, за което съм и благодарен. Много благодарен. Аз си благодаря за тези откровения и си позволявам от името на телевизионните зрители да ти пожелая една успешна следваща година и повече приятни поводи да бъдем заедно и с твоето изкуство. На добър час и през 2014 година. Благодаря. Наистина сърдечно благодаря. Това се случи в рубриката "Нарисувай ми". Ето няколко културни акценти за финал. От афиша на театър Българан. На 18 ноември "Здравей, обичам те", комедия от Нил Саймън с Бойка Велкова и Стефан Спасов. На 19 ноември на сцена Българан "Балкански аристократи", комедият Любинка Бобич с Тончо Токмакчи в главната роля. На 20 ноември "Народен представител", друга комедия от Бранислав Нушич с участието на Пламен Сираков, Александър Илинденов, Елена Кънева и други. А на 21 ноември гостува Русенския театър с комедията на Жил Барбелен "Помощ, жена ми луда", в главната роля Христо Гърбов. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес. С нетърпение до следващата събота. Останете на вълните на телевизия Черно море, телевизията на нашия град.